Здравейте, казвам се Георги Стефанов, фирма Combite и се занимаваме с счетоводен софтуер вече повече от 20 години. Представям ви една нова, безплатна онлайн услуга и по-точно съставяне на платежни документи. Какъв е смисъл от тази услуга? Смисълът е, че не всеки има онлайн банкиране и е удобно да може да се запазват шаблони и да са достъпни навсякъде, независимо на кой компютър сте седнали. Сега ще ви демонстрирам кратко как се работи. Адресът е портал combite.bg.com. Ще направим едно бюджетно платежно. Наредителят е Unicredit Bank. И ще плащаме НАП. Влезне на НАП. Сега трябва да видим коя е сметката на НАП Пловдив. Плащане, банкови сметки, списък с банковите сметки. Ето Пловдив. Данъци. Банката е Инвест Банк АД. Избираме вид плащане. Пишем сумата, примерно 500 лева, не 521 и 32. Както виждате, полето с думи се попълва автоматично. Основанието е някъде имаше примерно платежно. Основанието е данъци и други приходи за централния бюджет. Тези полета не се попълват. Дата, примерно период цяла година. Задължено лице, преводът ще бъде от нашата фирма, да кажем. И сега ще взема направо от нашия сайт банковата сметка. Имайте предвид, че тук като пишете банкова сметка се проверява, т.е. тук го сменя на 7. Ще ви излезе валиден IBAN, горе на 8 е вярен. Няма да попълвам дата на изпълнение, натискам печат и платежното е готово. Другата интересна функция е, че това платежно сега мога да го запазя. Ето тук се натиска вход с потребител. Ще използвам моят акаунт в Google. Ако нямате регистрация, регистрацията става автоматично на база на информацията, която сте попълнили в Google или в Facebook. И сега ще запишем това плащане, примерно като име данъци, запис. Това е накратко новата система. Може да я изпробвате на адрес portal.combite.bg.com. Тя е напълно безплатна и работи добре на мобилни устройства. Виждане, благодаря за вниманието.